Долата е пътикалата и обратното. Обратното, не е по кухтата, обратното. Гага, тайла тума. Кекса на гагата. Изчакайте да видите се кекса. Ехе. Пълен с орехи, ако имаше малко шоколад вътре. Ако имаше, и аз ако бях полицай, нямаше да съм. Ако имаше шоколад, аз нямам да ям. Що? Моите са. Аз така не ям. То ще. За ние гаваротите не идеят. Тук е фиеста. Фиеста? Ти испанец. Има ли едното, не? Картачката. Готово. Квадратчета. Тесни и широки разови. Готово. Прави тъй бе, така. Сега по две. Може ли сега да ям? Трябва да стигне. Сега на две. Не са ли много големи те с парчета? Нищо. Ние тук се раним. Да знаеш. Ще баш пиши къде, ма софари. Баба вкарва котката до аптеки. Онтре ли скоца фар? Чека да го видим сега. Пара излиза. Пара, ама орехи има. Навсякъде има орехи. То и важното. Щом има орехи, то и важното. Да, много е. Сега с мармалад го правим таратор. Да, дифтер. Само мармалад ти трябва. Добре, че имаме. Да. Почваме ли? С теб, че имаме? Имаме. Има е там. Къде има? Пати, дай Тук бе, гагъл. Така е. Там къде ти слагам аз работата. По-навътре. Амо. Това е тепчето. Пари, Петьо. Паче в октубър, да ли? Ня. Пари. Това е дъмкова унди. Не е много мека, ама... Опа, шапни малко вода. Страхотен. Ти захар сложи ли? Да. Да, захар. Евчинчик му биеше.